този, който е прав, с черната коса, е Сашо Стоицов, един от Благоевград, който е един от основателите още на неконвенционалното изкуство в България. Неконвенционално изкуство в България е именно този първоначален период, когато нещата бяха любителски, беше измислен този термин. И този период продължава до 93-4 година, когато вече на всички стана ясно, че това е несериозно и че и там е разделителната линия между това неконвенционално изкуство и това, което се нарича съвременно изкуство в България, вече професионално създадено от хора с професионално съзнание. Но трябваше ми от доста години. Това е доста рано. Това е чисто политическа работа. 85-та година има един много готин художник от Варна, Цветан Кръстев се казва. Слага чапки от вестници на Слънчогледия вестници с работническо дело, Правда и така.